STU. Йо. Няма да можеш да ме разбереш само с рапиране. И както ти казвам, всичко е въпрос на разбиране. Вървях по стръмните и каоните пътища, а ти ми казваше, че това са просто сънища. Погледни от хубавата страна на нещата. Не е само пари и жени да са ти в главата. И така, както е тръгнало и е заминало момчето, просто си вървяло и загинало. Полицаят седи, а отсреща става атентат. Ама какво го и бе, нали? Не е в неговия свят. Писна ми всеки ден да чувам за убийства, кой кого наръгал и с кого убийства. Така е в реалният и целият свят. Рано или късно ще дойде дори и краят. Но какво да говоря, няма и капчица смисъл. Няма как да се оправи, животът е толкова кисел. Престъпниците се обикалят, всички на свобода, а парламента не се помръдва дори и пръста. Никой не го интересува за нашия народ. Хора работейки цели нощи, целите в пот. Идва времето за заплащане на заплатата и накрая ти казват: а бейби си мамата. Какво повече да очакваш от такава държава? Просто няма смисъл човек тук да остава. На изборите всеки и всичко ни обещават. И както всяка година хората отново бедствават. Как ми се иска да вляза вътре с автомат и да направя атентат. Умрете всички долни, гадни изчадия. Не искам за обещанията ви вече аз да мечтая.